В рамките на 3 дни 80 състезатели от 8 военни отбора премериха сили в общоармейския шампионат по военен трибой. Домакин на състезанието е факултет артилерия ПВО и КИС в Шумен. След оспорвана битка в тези дисциплини, стрелба с автомат Калашников, хвърляне на граната в цел и 3000 метра крос, победител стана капитан Константин Стефанов от Национален военен университет Васил Левски Велико Търново с актив от 3128 точки. На второ място се нареди редник Борислав Русев от военно формирование 34750 Карлово с 2837 точки. На трето място стана редник Кирил Николов от военно формирование 32990 Пловдив с 2804 точки. В отборното класиране шампион стана смесеният отбор на сухопътни войски с общ сбор от 16700 точки. На второ място се класираха от военно формирование 32990 Пловдив с 15512 точки. Трети остана Национален военен университет Васил Левски Велико Търново с 15362 точки. Призьорите бяха наградени с грамоти, медали и купи.